Предлагаме ви нова услуга – приемане на български и чужди телевизионни и радиопрограми в дома с помощта на малка сателитна антена. Булсатком се приема от спътник с индивидуална система, с перфектно качество на картина и звук. За целта е необходимо да притежавате сателитна антена с диаметър 60 см, стандартен цифров DVB приемник, карта за достъп. Инсталирането на системата се осигурява от квалифицираните специалисти на Булсатком. Антената се сглобява бързо и лесно, предвид малкия й размер от 60 см. Монтажът й, както и нейната настройка, се извършва с специализирана апаратура и завършва с прецизно определене на оптималното й положение. Настройката на сателитния и телевизионния приемник се извършват с лекота от нашите екипи, благодарение на техния професионализъм и натрупан опит. Пускането на системата завършва с активиране на картата за достъп и въвеждането на кодовете за родителски контрол. Така инсталираната система осигурява качествено приемане на предлаганите телевизионни и радиопрограми. Булсатком ви дава възможност за избор от следните програмни пакети. Икономичен пакет, който включва няколко от най-гледаните български национални телевизии. Стандартен пакет, предоставящ канали от всички жанрове. Всеки потребител може да заяви филмов или спортен канал като разширен пакет. Ако вече сте решили да се възползвате от новата услуга на Булсатком, може да закупите необходимото оборудване на промоционална цена. Вие получавате сателитна антена с конвертор, цифров приемник и карта за достъп само за 198 лева или на лизинг до 12 месеца. Месечен абонамент 9, 13 или 18 лева, в зависимост от избрания пакет. За тези, които вече притежават необходимото DVB оборудване, е достатъчно само да получат карта за достъп след сключване на договор в офисите на Булсатком в страната. Възползвайте се от нашето предложение. Информация за предлаганата услуга може да получите и на телефон 0800 13 800.